Вторият не толкова важен, но това ограничение проблем е, че не съществува сайт с актуална информация и лесен за навигиране. Има три решения на тези проблеми, които са най-известните в България. 3MBG, което представлява сайт, съдържащ една трета от необходимата информация, но за съжаление тя не е актуална, чак от 2010 година, това много рядко се използва вече. Правочници за кандидатстване след 7 и 8 клас. Плюсовете им, че имат пълната информация. Има обаче скъпи на цената от 10 до 15 лева, зависи кой как приема скъпо. И другото е, че си ползват много кратко време за 2-3 дни и после бива забравен. Затова има и MonBG, което обаче всъщност може да намерите училища с единствено един голям списък, с техните адреси, телефони и така нататък, но това едва стига до една трета от необходимата информация. Затова сме се събрали 3 човека да организираме екип. Аз, Красимир Стоянов, Frontend Developer, Диман Цветков, Backend Developer и Александър Стайков, администратор на информацията, за да осъществим нашия проект. Този проект именно е добре структурирано веб приложение, съдържащо списъците с всички училища в София, балове, специалности, допълнителна информация за всяко едно училище, регистрация, бал калкулатор и списък с всички училища, за всички желания. Така имаш за да кандидатствате на училището, за да ти е по-лесно да си представиш как ще изглежда кандидатството. Защо точно ние се захванахме? Наш голям приоритет е, че имаме достатъчно добър екип, добре сформиран, достатъчно време за разработка и след мотивация достатъчно за добро представяне. До момента имаме почти готов прототип. Функционално native има нещо да се покаже и сега ще ви го покажа. Ето тук може да видите списък с примерно училище, където може да си сортирате по какво искате точно да ви приеме, да ви покаже всички училища. Тук може да се намери съответно името му, адреса, квартала, града, телефона и бал, който е среден за лични специални задачи. Отделно имаме паралелки, където може да се види всяка една паралелка за всяко едно училище, какъв тип е, от която и не приема и бала за нея. Съответно тук пак може да има опция да се сортира по, да кажем, бал или по училище. Има опция да се търси по специалност или по училище, или може и по бал да търсите, според това вие какъв имате. Може също така, след като си направите профил, да влезете, да отворите примерно списък с желания и след като сте си набелязали няколко училища, може да отворите и да редактирате всяко едно училище. Примерно, искате да преместите това училище долу и го оставяте така. Обазвате го и обазвате ни данни. Съответно, може да не е направено да си го правите самия, може автоматично да ви сортира, примерно да кажем с бал. Тъй като в момента, примерно, няма бал в страни, но може да се добави, примерно, да има някакъв бал, който да ви е ориентиран. Съответно, бала на кандидата и вашия бал. От профил има най-основните данни, снимка, име и така нататък. От настройките може всичко да промените, включително паролата си. И една опция оценки, която още няма, но там може да добавяте вашите оценки, които имате, да кажем, по математика, по български и най-основните, чрез които кандидатства. И съответно автоматично да ви генерира бал за всяко едно училище. Щом вече сте въвели оценките и сте ги запазили в базата, отивате за едно училище и веднага ви пише отстрани бала, който имате и дали имате някакъв шанс да влезете, защото това само ще е предвиждане и няма да е съвсем абсолютно точно да ви каже, примерно, че ще влезете, затова не трябва хората да се подлъгат от нашата преценка. И общо взето, накратко, това е Bulgarian Education. Ако имате въпроси, може да ги питате сега. Ако имате допълнителни, може да се обърнете към мен, по този имейл и най-вече